Здравейте, уважаеми гости, тук в залата и нашите зрители онлайн. Вие сте на срещата на бизнеса в Софийска област, част от поредицата регионални дискусии и срещи, които правим в Капитал и се наричат Капитал градове. Аз съм Константин Николов, редактор съм в Капитал. Днес за първи път гостуваме в София, където всъщност сме базирани. Но ще говорим не за самата ни столица, а за бизнеса и за общините в Софийска област. Софийска област е домакин на някои от най-големите компании в страната. Изключително шарен регион е. От към демография, география, икономика, дори и качество на инфраструктурата, както всички знаеме. Три от компаниите в топ 10 в региона са участници именно в нашия панел днес. Някои от общините с най-големи, най-високи заплати в страната са именно тук, в Софийска област. Челопеч, Пирдоп, Божурище, Елин Пелин, вероятно и Мирково ще е сред тях скоро. Днес в рамките на два панела ще говорим с представители и на бизнеса, и на общините за развитието и бъдещето на този регион. Темите в първия панел ще са естествено такива, които вълнуват всички нас, предполагам. Предизвикателствата пред бизнеса, от различните сектори в Софийска област, какъв е бизнеса, климата и качеството на инфраструктурата в Софийска област, какви са стратегиите на компаниите и как се справят с тях за бъдещето и предизвикателствата пред тях. И сега да не говоря много, ще представя нашите гости днеска. До мен е Доминик Хамерс, изпълнителен директор на Геотехмин. От дясна ми страна е Ирена Цакова, директор разрешителни и правни дейности в Дънди Прешъс Металс. Лилия Мишева е ръководител отдел човешки ресурси и прокурист на Шенкер. Михаил Сяров е директор продажби и маркетинг в BT Development Services. И отдясно в края е Юрий Катанов, изпълнителен директор на Care Toki Power, член на съвета на директорите на Solar Pro. Господин Хамерс, нека почнем с вас, като една от най-големите компании. Вие в Геотехмин, в рамките на Геотехмин имате бизнес в най-различна дейност и профил. Как се отразява настоящата ситуация от COVID насам с всичките им предизвикателства, инфлация, война, на дружеството от тези браншове, от вашите браншове, добивна индустрия и строителство? Да, позволете ми първи също така като фирма, който в група има строителните фирми, да поздравявам всички строители в България с този празник днес. Пожелавам им да покажат тяхната професионализъм и пожелавам им много здраве на тях и на техните семейства. Как се справяме в тази обстановка, нали е въпроса? Благодаря за този въпрос. И разбира се, в тази обстановка първият въпрос е цените. Цените, които растат, цените на енергийни носители, цените на строителните материали. Всички тези цени влияят много сериозно на нашата дейност. Основната дейност в групата е, разбира се, LACTEMET, минодобивната дейност, който може би не е толкова зависим и от цената на газ, но най-вече от цената на ток. И най-вероятно тук е момент да кажа, че програмата за компенсиране, който е предложен от правителство, всъщност заслужава поздравления. Наистина, без тази програма на компенсация, много дружества, и включително и наша, бяха да страдат изключително много. Най-вероятно знаете, че в европейски страни, където няма такива програми, заводите са спряни и хората си остават без работа. За добро, нали, това не се случи тук. Смятам, че трябва да го кажем, че тази програма е на време и разбира се, разчитаме, че тази програма ще продължава през следващата година, защото се очертава, че цените на електричество ще останат високи. Относно строителство, там също така страдаме от двойни, тройни цени на строителните материали, особено в
сектор обществени поръчки. Както най-вероятно знаете, тези обществени поръчки са дадена през търг, където даваш една цена, който всъщност цена не рамката не предвижда да предвиждате инфлация на цените в офертата, която давате. Тези процеси са много дълги и когато през 2019 сме дали една цена, без да имаме възможност да включим инфлация, ние днеска, 22-та година, изпълняваме такъв строителен проект, но на съвсем различни цени. Който, разбира се, е проблем. И затова също така бих искал да благодаря на Камара на строителите, който така предлагаха много сили да се получава индексация на строителните материали за обектите, свързани с обществените поръчки. Разбира се, една методика беше вече съгласувано, обаче на този етап все още изпълнение на тази индексация не се случва и всъщност строителите си остават с техните високи разходи. Така че като цяло обстановката за нас, за групата Геотехмин е сложно, още повече, че продукта, който ние продаваме като елаците мед, е един продукт, наречен копър, меден концентрат, който всъщност цената се фиксира на световна борса. Ние нямаме никаква влияние върху тази цена. Ние не фиксираме цената на база себестойност плюс марш, а всъщност има една цена, която е търгувана на борса и всъщност за последните 6 месеца цената е паднала с 30%. И какво се случи? Продажната цена ти пада с 30%, а разходите се увеличават и всъщност в момента наистина ситуацията е много, много трудно и предизвикателство. Госпожо Цакова, у нас Дънди оперира в Челопеч и в Крумовград в сферата на добивната индустрия. Как се отразяват кризите върху вашия бизнес с всичките им предизвикателства от 2020 насам? Аз напълно се присъединявам към това, което Доминик каза. И само ще започна с нещо позитивно и всъщност това е, че мините фирми сме доста дисциплинирани. И за нас предизвикателствата, те съществуват от години. Предизвикателствата с проучването, предизвикателствата с това да построиш мина, има ги. Хубавото е, че сме дисциплинирани, т.е. COVID-пандемията я посрещнахме, без да спираме. В регионите, в които работим, нито за миг никой от нас не е освободил или оставил работниците си извън работните места и това е с общите усилия на екипите ни да спазваме всички предписания, че и по-стриктно по време на COVID-пандемията. Освен COVID-пандемията и освен цените, за които само ще добавя, че и веригите на доставки имаха проблем и даже някои от тях и продължават да съществуват и ние в много динамичен порядък трябваше да се ориентираме, дори да сменяме реагенти, което не става лесно в един технологичен процес, но когато нещо липсва и трябва да се доставя от далечни страни, а не може да се случи, наистина готовността ни и дисциплината отново беше голяма, за да можем да се справим и с това предизвикателство. Към предизвикателствата също ще добавя, ще кажа зелената сделка и не я съобщавам, само защото зависим от енергийните източници, а и защото минната промишленост и нашата проучвателна дейност бяха под заплаха и продължава да виси тя от решение на Европейския съюз за ограничаване и дори пълна забрана на проучванията в защитени зони по Натура, което означава, че почти в 35% от територията на България, където са разположени и нашите сегашни дейности, ние ще трябва да спрем да проучваме, т.е. да ликвидираме бъдещето си. Така че с това предизвикателство се справихме с нашата динамична намеса, участие, преки разговори с представителите на нашите парламентаристи, евродепутати, които в случая помогнаха, обърнаха внимание, че това не бива да се случва,
може да се завишат строгите изисквания към проучването и рододобива, но, но не и да се спира. Защото в крайна сметка светът се нуждае от метали, за да може да се случи всичко, което е предвидено и по тази зелена сделка. Тези предизвикателства, ще го кажа тук, съществуват пред минните фирми, но трябва да кажа, че ние работим в общините, в които работим, в един добър комфорт. Казвам го, защото тук са и кметовете на две от големите ни общини. Имаме пълната подкрепа на общините и ще кажа и много бързата административна намеса, която се случва на общинско и на областно ниво, но не бих казала, че така се случва на институционално ниво. Но може би това ще бъде тема на следващия въпрос. Ще направим завой към един друг сектор, този на логистиката и транспорта. Госпожо Мишева, вие сте част от Schenker, която е голяма международна компания, чийто централен офис тук е в Божурище. Какви бяха последствията от пандемията, от войната в Украина, изобщо поредицата от трудности за бизнеса последните две години, политическата нестабилност върху Schenker и какво се случва още в Schenker? И като допълнителен въпрос, къде се усети най-много кризите, в коя, кой сегмент на, на, ваша, на вашата дейност? Морски, въздушен, сухопътен транспорт? Кой сектор беше най-засегнат? И аз ще се опитам да започна с нещо позитивно. Нашия сектор е изключително динамичен и може би звучи като клише, но определено така измерва пулса на икономиката, национална и световна, какво се случва по света, всички политически фактори, метеорологични, абсолютно всички фактори въздействат върху нашата дейност. COVID-пандемията ни направи още по-гъвкави, защото към всеки наш продукт имаше различно влияние и съответно очакванията на бизнеса, нуждите на бизнеса бяха различни и много динамично променящи се, в зависимост от това кой фактор има тежест в конкретния момент, което така наложи ние да бъдем изключително гъвкави и насочени към създаване на индивидуални решения. Общо взето, така наречената нова нормалност наложи нов начин на работа. Предполагам, че голяма част от колегите от бизнеса преминаха към различни форми на организация на работните процеси. Представете си в една COVID-пандемия как може да се организира логистична дейност. Справихме се, организирахме се, не сме спирали за нито един ден. Така че трябваше да бъдем изключително гъвкави и да подхождаме индивидуално към нуждите на бизнеса и към конкретните фактори, които въздействат. Всеки един фактор води до отражение върху различни продукти. Някои от тях бяха изключително сериозно засегнати, нарушената верига на доставки, затварянето на търговска мрежа, изключително сериозно засегна логистичните ни услуги, граници, физическото преместване на стоки, на съответно хора, които участват в това преместване. Впоследствие започнаха други фактори да влияят върху бизнеса, но справяме се много добре и това ни прави така още по-иновативно гледащи на бъдещето. За съжаление имаше и продукти, които понесаха доста сериозни щети, примерно казвам панаирна изложбена логистика, просто имаше период от време, в който нямаше такива събития, но и там също пренасочихме така усилията и ресурсите си. Ние също нямаме освободени служители, независимо от всички изпитания, през които преминахме. Така че, общо взето, готови сме за новите предизвикателства. А като сегмент, кой сегмент от вашия бизнес беше най-силно засегнат? Тъй като наистина факторите, които влияят са много, то малко се получава като ефект на вълна, така да се каже. В смисъл, действието на даден фактор въздейства върху един вид транспорт. Примерно морския транспорт имаше доста сериозни въздействия. След това затварянето на граници много сериозно въздейства върху сухопътния транспорт. Това промени погледа на бизнеса спрямо въздушния транспорт. Така че общо взето ние наистина бяхме в едно изключително сериозно бизнес приключение,
с което се справихме благодарение на експертизата, която имаме, на екипа, на мрежата, компанията е световно представена. И само благодарение на това успявахме според факторите и според ситуацията да сменяме транспортна схема, да променяме нашите продукти, да ги дизайнизираме в движение спрямо това какво се случва в момента. Така че общо взето всички видове продукти и услуги в различни етапи бяха подложени на различно въздействие от ситуацията и от нуждите на бизнеса най-вече, това са нашите клиенти. Господин Сяров, вие сте представител на един бранш, за който много се говореше в новините. Един от хотелите в вашата група е Рила в Самоков. Как? Борват. В Самоков? Как? Борват, естествено. Мисля си за Самоков. Община Самоков. Да. Как се справихте в кризата около пандемията? Какви мерки предприехте? И от друга страна, настоящите предизвикателства, как ви се отразяват? Най-вече цената на електроенергията, инфлацията. Какъв беше вашия подход? Благодаря за поканата първо. Радвам се, че мога да споделя гледната точка и на туризма и хотелиерите в частност. Пандемията ни се отрази на 100% спиране. Затова толкова много се говореше за туризма и за хотелите като цяло. В един момент, в който 2019 година беше една от най-добрите, ако не най-добрата от гледна точка на приходи, на брой гости, на заетост, в началото на 2020 година, още по време, да, вярно в края, но по време на зимния сезон, който е най-силният за хотел Рила на Боровец, трябваше да затворим изцяло. Предизвикателството беше най-вече в това да запазим екипа си, защото липсата на кадри е повсеместна, но всички знаем, че особено в туризма, липсата на кадри е може би първи проблем. Беше първи проблем преди инфлацията. Беше първи проблем. Справихме се с предизвикателството, но аз също искам да кажа, че ние наистина и ние не освободихме хора, запазихме и мисля, че първото затваряне беше за 4 месеца. Да. За 4 месеца, след което отворихме, нали, позволиха ни да работим, но не на пълен капацитет. Въпреки всичко, повече от 90% от хората останаха и то, тези, които си тръгнаха, беше по собствено желание, просто не желайки да работят в този сектор, но доколкото знам, ще го обсъдим по-нататък и този проблем. Най-голямото предизвикателство при нас не беше посрещането на гостите. Хотел Рила, а и повечето добри хотели в туризма държат на качественото обслужване и съответно на чистотата. Така че организационно, когато отново посрещахме гостите след като, нали, свърши първото затваряне, нямахме големи проблеми. Беше свързано с, нали, трябва да се създадат потоци, от тук да се влиза, от там да се излиза и така нататък. Най-голямото предизвикателство е в това, че постоянно имахме възможност да работим, след това трябваше да затворим, след това пак трябваше да отворим, след това да затворим. И тъй като нашия бизнес е свързан с планировка, не може, нали, да направиш едно мероприятие или да си направиш планове за голяма екскурзия, почивка от днес за днес или от днес за утре. Обикновено, когато, да кажем, ето от 1 май започвате да работите, което означава, че ние първите гости посрещаме в средата на май, а наистина пълни можем да бъдем до месец, месец и половина след това. Защото хотел Рила Боровец естествено е известен с ски сезона, бидейки точно на пистите, но от април до средата на декември сме конферентен хотел и посрещаме стотици мероприятия, конференции, тимбилдинги, така наречения организиран туризъм мероприятия, MICE Business. И това отваряне и затваряне всъщност принуди самите наши клиенти да се отдръпнат и да не планират за в бъдеще, толкова далеч за бъдещето, защото буквално беше, няма как да знаем, нали, за октомври дали ще правим тази конференция, която всяка година правим, защото не знаем дали ще е отворен. И което доведе до друго едно предизвикателство, свързано с това, че започнаха времето за подготовка на такъв тип мероприятия, се скъси изключително много. Ако допреди пандемията едно мероприятие за 200-300 човека трябваше да се организира минимум
2-3 месеца предварително, сега то се прави за 3-4 седмици. И вече логистично, това, което всъщност говори преди малко, логистично става трудно, защото в последния момент имаме огромен брой гости, които ние трябва да нахраним, които трябва да посрещнем, които трябва да осигурим напитки за тях. Честно казано, случвало се за едно определено мероприятие в последния момент да търсим определен тип алкохол и безалкохолни из цяла България. Не може да разчитаме на доставчиците, които от региона, на които по принцип разчитаме. Това беше така доста голямо. От гледна точка на инфлацията, то е ясно. Цените се вдигат. Ние гледаме да не даваме цялата тежест на инфлацията върху крайния клиент. При нас особеността е, че крайния клиент, когато се вдигне цената с 20-30%, очаква вдигане и на качеството, и на самия продукт. Съвсем друг продукт. Докато това вдигане, което ние правиме като цени, всъщност цели да покрие до някъде, не пълно, до някъде, загубите, които имаме от галопиращата инфлация, електроенергията, при нас храните са, нали, едно от най-важните неща, които използваме в бизнеса. И в един ден, аз дадох пример на Юрия, в един ден сьомгата е, да кажем, 15 лева на килограм, в следващия ден вече 35 лева на килограм. И също така, точно това планиране на тези мероприятия, на тези почиващи при нас, тези гости, ние сме планували сьомгата да е на тази цена. Само че мероприятието се случва след месец и половина. И когато дойде в мероприятието, цената, която ние трябва да обслужим, вече не е същата. И трябва да поемем този удар. Разликата в това отношение е голяма и пак казвам, да, сега спекулира се с това, нали, в туризма всички вдигат цените, безбожно и така нататък. Не, истината е, че ние в сектора искаме да минимизираме удара от това нещо, но и не да покрием изцяло. Ние работим реално на доста по-малък марш, колкото преди пандемията и преди тази инфлация. Последно, относно цената на газа и на тока, Теорила не се отоплява на ток. Всъщност повече на газ, което всъщност до някъде е добре, но пък Бороспорт, ски съоръженията всички са на ток. И тази несигурност не може да планираме. Ние трябва да пуснем цени на ски картите сега, само че не знаеки каква ще бъде цената след месец или след два, прави почти невъзможно фиксирането на една цена и удовлетворяването на клиента. Нашия бизнес е свързан с това, че клиента, гостите ни, туристите идват и трябва да оставят добри коментари, да са доволни от това, което получават като продукт, и не може постоянно да се сменя цената. Няма как човек да си планира отпуска, ако не знае наистина дали ще стане това нещо. Готови сме като предизвикателство, готови сме от гледна точка на това, че сме се запасили не само, нали, ако случайно има проблеми с доставките на газ сега, особено за зимния сезон, готови сме и с резервен вариант. Сега не съм експерт, някакъв вид мазут ли е, газьол ли е, не знам какво е точно, но сме готови и целият зимен сезон може да гарантираме, че ще се отопляваме и хотелът ще работи. Това са най-главните предизвикателства. Сега в туристическия бранш винаги е, нали, заплащането е било доста така тънка тема, ако мога да се изразя. И съответно инфлацията, вдигането на цените, и ние трябва да вдигаме и заплати, което се отразява като цяло. Но в интерес на истината, повече ни притесняваше несигурността. Винаги може да застанем и да планираме нещо, но несигурността, както всички на този панел, е нещото, което най-много трябва да се борим. Ще поговорим за заплащането и за персонала. Господин Катанов, господин Сиаров спомена електроенергията. Вие сте компания, която доставя електроенергия. Какви са вашите наблюдения през последната година?
как действат компаниите и ваши клиенти при поскъпването на ток? Как реагират? То всъщност, благодаря и аз за възможността да съм тук, да споделим вижданията на нашата компания, на нашия сектор. Реално всички компании споменаха електроенергията. Тази тема влезе в светлината на прожекторите така много доминантно последните 12 месеца, бих казал. Това, което спомена колегата от панела за държавната програма, е действително така. Между другото, тази държавна програма за компенсации, всъщност тя до голяма степен, пренареди пазара като поведение на играчите и свърши своята работа, но реално погледнато истината е, че тя ще се видоизмени във времето, защото трудно може да предполагаме, че за дълъг период от време държавата може да гарантира някакви цени, каквито и да са те. Общо взето, България е в луксозната ситуация да има значителен износ на електроенергия, включително базираща се на държавните генератори на енергия и с тези приходи да финансира такъв тип програма. Но ако тя продължи много, много дълго време, говоря години, ние най-вероятно ще се озовем в ситуация, в която да имаме един декапитализиран енергиен сектор, което в крайна сметка ще е необходимо да адресираме, така че да минем по-напред от гледна точка на развитие на инфраструктурата, на генериращи мощности и въобще на цялостни решения за енергийния микс на страната, а не само да гледаме следващите 3-6 месеца. И действително аз се присъединявам към позитивните думи. Тази програма помогна на много фирми. Тя естествено създаде трудности за търговците, всички колеги от бранша, до толкова доколкото голяма част от администрирането и беше прехвърлено към нас. Затова търговците не са взели нито лев, нито от държава, нито от никой, нито от клиенти, но тя работи и мога да ви кажа, че тя работи всъщност много по-добре от други аналогични програми в други държави. Основните проблеми с нея са действително как се финансира дългосрочно. И второто е, че всъщност в зависимост от регулациите, които централната власт налага върху този сегмент и този бизнес, в крайна сметка някакси се отнема водещата сила на пазара и на чисто пазарните механизми, включително ако щете в тази компенсаторна програма няма никакъв елемент, който да стимулира енергийната ефективност. Така че всъщност много от фирмите, да свърна въпроса, много от фирмите всъщност не мисля, че промениха много поведението си, но станаха много по-осъзнати за цените на електроенергията, започнаха да търсят решения как дългосрочен план да си адресират ценовите проблеми за сектори, където е много дълъг цикъл, примерно индустрия, големи производства и така нататък. Други потърсиха решение в това самите те да почнат да произвеждат енергия, поне част от енергията, която консумират. Соларните панели са очевидния избор за много фирми. Има този сектор също огромен бум в момента. Но като цяло има още какво да се желае. Ние, така да кажа, винаги сме били на разположение за нашите клиенти. Това, което виждаме като все по-голяма тема, тя започна да се появява още миналата година заради волатилността на пазара, която между другото няма да изчезне. Леко беше позаглъхнал, но сега все повече очакваме да се отвори, така да се каже, период, пазарен прозорец, в който особено големите консуматори да могат да влезнат в по-дългосрочни хеджиращи сделки с генератори на ВЕИ енергия, на зелена енергия. А това са новите соларни паркове, които се появяват, частично и вятър, може би. И това са сделки, които могат да им дадат фиксиране на тази цена за 5, някой път 10-12 години напред, което всъщност ще е следващото развитие на пазара, след като текущите държавни компенсации се модифицират или спрат, защото в крайна сметка те ще спрат, рано или късно ще спрат. Back to you, господин Хамерс. Какъв според вас, къде виждате изходът от тези кризи? Какви мерки според вас са необходими и от местните, и от националната власт? Споменахте, че желаете тази програма да продължи. Ние като фирма искаме всъщност да се фокусираме върху това, което ние знаем и което можем да направим.
Смятам, че ние сме много успешно в мината дейност и в строителството. И всъщност наша дейност постоянно е атакувана от разни кризи последните години. И малко се губи така дългосрочната визия. Нали, занимаваме се с тези кризи, които се появят почти всяка година. Занимаваме се, говоря, разбира се, на национално ниво и управление. И се губи малко така голямата визия. Особено в мината дейност, начин по който ние работиме днес, може да влияе върху как ще работиме след 10 години. И съответно ще влияе върху нашите служители. И аз мисля, че на национално ниво, разбира се, че трябва да подкрепят бизнеса с такива програми, но най-важно е да не пренебрегнат сектори, които са толкова важни за икономиката, като мината дейност, като логистика, като туризъм. Тоест да не унищожаваме нещо, което дава всъщност икономиката, и да се ориентираме към някакви краткосрочни решения. Това за мен е необходимост, т.е. на национално ниво, да има дългосрочност, да има хоризонт, за да може, както колегите го казаха, ние, които правим бизнес, да си планираме дейността за години наред и да сме устойчиво. На местната власт бих искал също така да спомена подкрепата, която получаваме от общините, с които ние развиваме нашата дейност. Смятам, че също така работим много успешно с тях. Искам да ги благодаря за това, че ни позволяват всъщност да имаме тази отношение с тях и така да работим заедно за подобряване на качество на живота на местните населения и нашите служители всъщност. Благодаря. Госпожо Цакова, как вие се адаптирахте към тези и как ще се адаптирате в бъдеще към тези кризи и предизвикателства? Думата криза, нарочно не искам много да я казвам, но те са кризи. Да. Ами, ние като цяло пак ще повторя думите и на господин Хамър, че за да се адаптираме, на нас ни трябва хоризонт. Когато обаче него го няма, поради динамиката на събитията, които се случват не само в нашата страна, около нас също, тогава ние мините фирми, поради спецификата на дейността, отново сме длъжни да работим в далечните хоризонти. Тоест ние трябва да се подготвим от сега, за следващите 5 или 10 години. Давам един пример, отварянето на една от мините, вече доста известна АДАТП, в последно време нова мина, отне между 15 и 17 години. Тоест, от тук нататък, за да можем ние изобщо като хора да очакваме промените, които се предвиждат с зелената сделка, ни трябва освен хоризонт, ни трябва и някаква стабилност, предвидимост на бизнес средата, в която работим. Защото бизнеса, какво му е необходимо? Необходимо му е устойчива среда. Ние не обичаме твърде големите промени, защото това влияе на нашето планиране. И когато в такъв геополитически план има доста несигурни и така неизвестни, е добре в национален план поне ние да имаме възможността да работим в такава предвидима, законова, регулаторна среда. Това за нас е от голяма важност. Аз преди малко споменах, че общините ни подкрепят и смятам, че ни подкрепят, защото те имат устойчиво управление за по-голям период от време. Те успяват да изградят административен капацитет, който да отговори на нашите нужди, и мога да кажа, че един пример по време на COVID-пандемията, една от малките общини, Челопеч, беше първата, която въведе електронно да входираш своите искания и писма, тъй като ние основно с тях работим, затова цитирам тях, предполагам, че и другите общини са го направили. Нещо, което с по-големите институции не се случва. На пръв поглед изглежда дребно, но за нас това е важно. Важно е да получим отговор в срок, важно е да получим разрешителното си в срок, важно е да получим да или не в срок, за да можем и ние бързо да адаптираме
както ме попитахте, плановете си и ако нещо не е това, което се очаква от нас, ние сме готови и гъвкави да приемем предизвикателството, да го направим и по друг начин, но трябва да имаме сигнала, трябва някой да го каже да, направете така, а не мълчанието, което за съжаление напоследък доста се случва, може би в повечето случаи ангажирани с енергията, откъде да доставим газа, как да стабилизираме цените на електричеството ни. Някой от специално минния бранш поостана в списъка на задачи на министерствата и ведомствата, с които работим. Така че за нас е важна административната подкрепа, важно е да имаме устойчивата и не бързо променяща се регулаторна среда. Ако има промяна, тя трябва да бъде добре комуникирана с бизнеса, който да може да даде съответно своето мнение, съвет и опит как да бъде направено. Така че по отношение на адаптирането това е. Смятам, че бизнеса не само се адаптира, а и работи за бъдещето си, с това, че предизвикателството, наречено зелена сделка, ни даде пък възможност да помислим по отношение на иновациите и много от нашите фирми вече нямат така традиционните методи, с които някога сме работили, а вече преминахме в онази иновативна електронна среда, в която доста е облекчен и труда при нас и доста от процесите вече са автоматизирани, дигитализирани, което ни дава възможност да проследяваме процесите и съответно да правим подобрения вътре в нашите дейности, които определено рефлектират и като по-голяма ефективност, по-ниска консумация на електричество, като така по-лек труд, по-модерна технология, по-щадяща за всички и за хората и за околната среда. Така че това очакваме. Една дума само ще кажа. Мисля, че до сега не споменахме хората, които са от голяма важност за нас. А за да ги има хората, ние трябва да имаме добре развитите общини, които да привличат хората да остават там, където са, така че да могат съответно да работят и за бизнесите, които оперират в общините. Благодаря. Господин Сяров, предполагам, че и това е вашата любима тема – хората. Най-любимата. Имам познати във вашия бранш, които това, което вие споменахте, много хора излязаха от него. И заради вие бяхте много засегнати, не работихте дълго време. Как се справяте с тези предизвикателства? Сезонно ли наемате? Споменахте, че не сте уволнили нито един човек. Да, не освободихме абсолютно никой. Хората е най-голямото предизвикателство пред нас, нали, след война, инфлация. Хотел Рио е целогодишен хотел. Различава се от сезонни хотели в цяла България. Работим 365 дни в годината и не спираме. Нашия продукт се прави от хора. Ние не можем да предложим нашия продукт, туристическия продукт, без да имаме хора, които са така наречени, които са повярвали в идеята, повярвали са в това, което продават, това, което обслужват, това, което дават на нашите гости. Човешкият фактор е номер едно в нашия бизнес. Ние имаме, горд съм да споделя, че ние имаме едно ядро от хора, които са постоянно при нас. 120-130 човека, които е персонал на хотела, които са постоянно през цялата година. Сега, естествено, за зимния сезон капацитетите се увеличават, ние сме пълни почти всеки ден и трябва да търсим допълнително хора. И тук идва големия проблем при нас. Всички знаем, всъщност не знам дали знаете, опитахме се да внасяме работна ръка от Украина, от различни страни. Тази година за първи път ще имаме служители от Узбекистан, като специално се насочихме към този пазар, защото имаше много добри отзиви от тях към когато са работили на морето, по време на летния сезон. Обикновено договорите, и тук идва вече, как да кажа, помощта, която бихме искали от
едно стабилно и работещо правителство с стабилно и работещо Министерство на туризма, което да работи с другите министерства, да се приемат нормативни наредби или закони, които да позволяват по-лесното наемане на работна ръка извън Европейския съюз. Това е наистина основополагащо за бъдещето на туризма в България. Естествено, не слагам в страни това, което трябва да правим ние като Министерство на образованието, като допълнителни, как да кажа, дори рекламни кампании за това колко хубаво и колко добре да се работи в туризма. Отново да започнем да мислим за туризма като нещо, което е супер надъхващо, много интересно и всъщност ние, което се шегуваме се в нашата среда, че ние за това сме в този сектор, защото всъщност по-интересен сектор няма. Виждаш всякакви хора, абсолютно, от до. Политици, спортни звезди, бизнесмени, на почивка, хора, които идват, абсолютно на целия спектър на човешкия фактор в света. И плюса, който бихме имали от това нещо, за да наемем сезонно, защото разликата между зимния сезон при нас и остатъка от годината е наистина голяма. Голяма от да кажем, до 50% като окупация. И не можем да си позволим тези допълнително 100 човека, които трябва да наемем по време на зимния сезон, да останат и за през цялата година. Но пък, тук говоря вече от името на целия туристически бранш, но пък тези хора няма никакъв проблем да вземат една годишна виза и да работят зимата при нас и да отидат след това да заработят и на морето. За летния сезон. Наистина няма. А пък тези, които си заслужат, няма никакъв проблем. Тези, които искат да продължават да се развиват, дори не само да работят, да се развиват, са добре дошли да останат през нас и през цялата година. Ние винаги търсим кадри за през цялата година. Хора, които наистина искат да работят в този сектор. Главното е това. Аз искам също да кажа, че помощта, която срещаме от общината и в частност в лицето на господин Георгиев, кмета на град Самоков и на общината, за подпомагане на, да кажем, фестивалната програма в курорта, допринася за нашето пък планиране напред във времето и в частност да си направим план от гледна точка на приходи и на приходи и разходи. Не то за разходите, трудно в момента може да си направи план, но да направим план за приходите, за да може все пак да имаме някаква основа, върху която да стъпим. Това, което целият туристически бранш, аз лично също мога да кажа, че политическата криза много ни забавя, защото при неработещо министерство, при неработещо правителство, няма как да направим една хубава, устойчива. Тези нормативни актове, за които казах, те трябва да се предложат от него. Те не може да се справят. И другото, което искаме целият бранш, е по-добра реклама като България като дестинация. Защото в момента повечето реклама като дестинация се прави от, ако щете вярвате, от хотелиерите и от туроператорите. Това е големия ни проблем. Защото ако имаме повече реклама, големите мероприятия, наистина големите мероприятия, големите потоци хора, които ще идват, тези платежоспособни хора, те плануват година, година и половина за напред. Една конференция от 1000-1500 кардиохирурзи, които да дойдат от цял свят, трябва да се прави 2 години напред. Мерси. Госпожо Мишева, вие имате много пряк поглед върху човешкия фактор. Как се адаптирахте, споменахте вие също, че никога не сте съкратили, как се адаптирате към тези предизвикателства? Не само HR, въобще всичко. Как планирате бъдещето? И не само на българско ниво, но и на глобално, като глобална компания. Ами като цяло динамиката и непредвидимите фактори са характеристика на нашия бизнес. Ние общо взето сме свикнали и такъв е профила на хората, работещи в транспорт и логистика. Непрестанно нещо променя схемата и общо взето сме свикнали да бъдем много гъвкави и много иновативни. Определено последния период, дълъг повече от 2 години, доста фактори, доста кризи се събраха, но
По отношение на човешкия фактор, колкото и да е странно, може би първата реакция на хората, когато чуят транспорт и логистика, е свързана с някакво оборудване или транспортни средства, но всъщност човешкият фактор е водещия в нашия бизнес, защото реакцията при тези променящи се фактори, включително една промяна на метеорологичната обстановка, това се прави от хора, които сменят на момента транспортната схема, за да намерят решение спрямо очакванията и нуждите на клиента. Много сериозен фактор. Засегна се като цяло темата и от колегите. Това, което ни е нужно и на нас, е една стратегия управленска, която да е насочена към пазара на труда. Силно се надяваме, че най-накрая този пазар на труда българския ще бъде отворен, така че да може да се влеят нови ресурси с нов капацитет и нов поглед върху нещата, които да подкрепят бизнеса, който има интерес да се развива в България. Важна тема, свързана с това, е образованието. И може би тук е частично отговора на вашия въпрос. Изключително много инвестираме в тази посока. Нашата специалност транспорт и логистика е много слабо представена във висшите учебни заведения. Тук там има много малко специалности. В средното образование ни отне почти 4 години, да не кажа 5, да стартираме програма за дуално обучение и най-накрая да започне да се учи логистика в средното образование. Изключително много инвестираме, имаме стажантски програми, сътрудничим си с абсолютно всички учебни заведения в цялата страна, преди ти мрежата, която имаме. В световен мащаб също има много обмен на кадри и всъщност може би това е една от причините Schenker да се развива така добре, защото реално много инвестираме в хората си и произвеждаме сигнални ресурси, така да се каже. Голяма част от вътрешните промени се случват благодарение на вътрешен ресурс. Друга тема, само която искам да добавя, е инфраструктура. Божурище се развива изключително добре като бизнес зона, благодарение на сътрудничеството с местната власт, изключително активно сътрудничество. И ние вече 10 години сме позиционирани в Божурище. Там е терминала ни, в който сме инвестирали в зелени решения, изключително модерно иновативно съоръжение за така целия ни бизнес за поддържане. Това сътрудничество има някакъв капацитет. Просто опираме определени теми, вече те са извън възможностите на местната власт. И там е нужно много по-сериозно внимание, много по-сериозна политика. Божурище все още няма нужната транспортна осигуреност, въпреки че там е съсредоточен наистина огромен бизнес. Така че към трудовия пазар, към образованието, в което се надявам, че най-накрая ще видим политика и за колегите, за всички, предполагам за всички бизнеси, е нужно да се да достигаме до кадри, които са обучени. Инфраструктурата и въобще политиките, тук засягам и примерно политиката по отношение защита на нашите шофьори, която също беше тема преди известен период от време. Така че и на нас това, което ни липсва и ни е нужно, е стратегия управленска, за да може ние да правим най-доброто, на което сме способни. Благодаря ви. Само да кажа, понеже напреднахме, отварям за въпроси от публиката, който желае, преди да задам въпроса на господин Катанов, така че който желае да се включва, не се притеснявайте, вдигайте ръце, там е Нора, която веднага ще отговори на вашето желание за въпрос. По всяко време може да се включите. Господин Катанов, ако трябва да... Какви директни съвети бихте дали на бизнеса? Как да се справя с този? Знам, че е много сложен въпрос. За енергията говорим. Да. Защото аз съм съгласен с всички колеги, че реално извън тези геополитически, енергийни и политически кризи, така да се каже, основният, основополагащ проблем на цялата държава е демографията. Защото тук, мисля, няма различно мнение. И там наистина има нужда от дългосрочна политика, защото демография със сигурност не се обръща за ден, два, година, две. По отношение на енергийната криза, това, което, как да кажем, може да споделим, е следното.
Със сигурност фирмите би следвало да са готови към тези по-динамични, много предизвикателни времена, защото няма прогноза, която да твърди успокояване и стабилност на цените в близките 2-3 до 5 години дори. Най-вероятно ще горе-долу постоянно едно влакче, т.е. по-добре да сме готови за това, ако дойде нещо по-добро и супер. Поради ред причини, една от тях включително, нали, тя почва да се коментира вече и в чуждестранни издания и по разни форуми, е тази, че да кажем, тази година, когато Европа си пълнеше газовите хранилища, все още идваше и руски газ. Нали. За до година ще има ли руски газ? Аз не мисля, че някой може да каже. Така че може да се каже, че следващата зима е още по-предизвикателна от тази. Поне тази започва с мека есен. Нали. Всъщност това е съвета. Би следвало да сме максимално открити, динамични и да сме готови бързо да взимаме решения по някой път. Енергийната ефективност е задължително елемент, в който всеки един бизнес би следвало да се огледа много сериозно и да помисли да предприеме своите мерки за ограничаване на потреблението. Това е със сигурност най-евтината енергия, тази, която не потребяваме. И вече оттам насетне, пак казвам, те ще са по-скоро налични за наистина за големите консуматори. Решения, при които все пак на база на пазарни принципи, за моментите, в които евентуално държавата няма да е налична, хеджиране и някакъв вид стабилизация на цените за средносрочни или по-дългосрочни периоди от време. И не на последно време, пак може би финална ремарка, ние гледаме на отношенията с бизнесите като на партньорство, т.е. и при нас да допълня, човешкият фактор е супер важен, затова съм благодарен на нашия екип, нали, който сме създали през годините. Всъщност всичко, което знаем за пазара, очаквания, дори съмненията си, които имаме, ние сме готови да ги обсъждаме и да ги споделяме с партньорите, клиенти, които от нас купуват или на нас ни продават енергия, само и само да имаме някакво общо виждане и да имаме заедно да се движим през този нелесен път напред. Мерси. Въпроси от публиката, ако има, ще сме щастливи да отговориме всички. Да. Вижи, там има, така че... Благодаря. Владимир Георгиев съм, кмет съм на община Самоков. Поздравление първо за форума, за това, че обърнахте внимание на една изключително интересна и важна за нас област, София област, която си няма административен център. И поради това, което сме и около столицата, хем много пречупва и не са точно нещата, както изглеждат заради самата столица, но в същото време изключително голяма, важна и интересна област. Единственото, което искам да помоля и бизнеса, поздравление за всичко това, което правите, и аз усещам вашето отношение и това, което сте разбрали най-вече, колко е важно и за вас, а съответно и за общините, тази връзка между местната власт и бизнеса. Много ви моля, търсете възможност и поводи. Вие, защото вашата трибуна е съвсем по-различна от нашата, на кметовете и на местната власт, да говорите за тези връзки с колко са важни, за да ги говорим пред централната власт. Все повече ми се иска това да се говори, защото всички тия теми, включително и темата за кризата, която криза е време и възможност в същото време, да говорим колко е важна тази децентрализация, колко е важно това партньорство да се надгражда и да се дава възможност местните власти все повече да са в помощ на бизнеса. И в същото време, включително и последната тема и за демографията, който казахте, е от съществено значение да обърнем внимание на инфраструктурата. Защото ако продължаваме в тази насока да се съсредоточаваме по-голяма част от населението в големите градове, ако обезлюдяваме малките населени места, а включително тази пандемия, която казваме време за възможности, да виждаме, че хората искат да се върнат в малките населени места, но трябва да им дадем възможност как да стигнат по-лесно, как да пътуват по-лесно, как да отглеждат своите деца по-лесно, как да получават здравоопазване по-лесно, как да работят по-лесно. От това е от изключително значение инфраструктурата. Аз затова искам особено да обърна внимание в София област, която в началото, където казах, че и пречупва
не точно реално нещата. Да, през нея тръгват две огромни магистрали, даже три мога да кажа. Това си Хемус, това е Тракия, това е и Струма, но в същото време останалата пътна инфраструктура е в изключително тежко състояние. Ако имаме места, региони, където нямаме планински пътища, на други места имаме, в същото време планинските пътища трябва да се обърне внимание, защото са от съвсем различен характер, защото водат до туризма, до бизнеса, където не е обръщано внимание и затова бих помолил бизнеса в възможностите си, заедно с нас местната власт, да говорим пред централната власт за такива възможности и проекти за бъдеще. Благодаря ви. Благодаря ви. Не знам дали искате да коментирате. Господин Хамерс, точно третата част от панела, но времето много напредна с някои думи. Как градите точно такова доверие с местната общност и общини? Той е и към вас, защото сте големи работодатели. Пак ще говоря в рамката на нашата дейност, в мината дейност, да, който е в района на Средногория. Нали, ние няма как да не сме там и да нямаме тези отношения с местната власт. Всъщност ние скоро правихме едно проучване заедно с Институт на пазарната економика, който показа, че 85% от нашите служители в района на Елатството Мед, където извърши нейната дейност, е местна, са местни хора. Тоест, нали, мина няма да я преместаме, тоест ние сме там за дълго време, знаеме, че трябва да работиме заедно и го правиме наистина в win-win, където те имат нужда, ние помагаме, където ние имаме нужда също. И това е модела, който мисля, че също така господин Георгиев иска да вижда. Смятам, че с това, което ние правим в Ториал на Средногоре, това е един такъв наистина добър пример. Бих казал даже, че когато минавам там, виждам, че хората, които живеят там, бих казал, имат по-добро качество на живота, отколкото ние в София. Така че това е пътя, той е дълъг и бих насърчавал всички бизнеси, които има в България, в тази посока да работят, заедно с общините. Да, аз ще продължа с удоволствие. Това е за мен любимата ми тема, защото и работи в тази сфера конкретно. Само ще кажа, че Дънди, това, което правим е, ние най-напред подкрепяме обществено значими проекти, основно свързани с инфраструктура и си личи по населените места. Разбира се, тук да подчертавам, че в никакъв случай, колкото и усилия да полага бизнеса, колкото усилия да полагат общините, без държавата не сме успешни. Примери за това са помощите ни за здравеопазване и болниците, което е една болна тема. Опитваме се, но далеч сме от най-доброто обслужване на хората в малките региони и мисля, че тук държавата е голям длъжник. Същото е и за, например, за транспорта. Транспортирането между малките населени места също представлява огромен проблем, който не е решен и смятам, че има в тази посока къде да се работи. Специално Дънди направи един уникален фонд, микро-малък и среден бизнес, който работи в община Крумовград, а вече и в три общини от района на Средногорие, с което се дава възможност на будния частен бизнес да участва и да получава грантове и заемна част с партньора ни Raiffeisen Bank, с доста облекчени условия, при които да се развиват нови работни места, които не са зависими от трудодобива. И тук ще дам само един пример, че нишата, проблемите с гъста и снабдяването с електроенергия, даде възможност за два проекта в Крумовград, свързани с дърводобива, успешно да реализират пелетите. И просто направиха твърде добра реализация, даже и в района на Средногория, тъй като държат добри цени. Така че винаги има ниши, в които могат да се промъква будния бизнес. И смятам, че една от основните наши така и желания, и направления, в които работим, е големия бизнес да подкрепя малкия бизнес. Ние подкрепяме местните бизнеси, правим всичко възможно те да са тези, които работят в нашите предприятия. И това е така, защото и нашите хора, нашите работници са, в Дънди са над 97-8% местни хора. Дори това да коства повече усилия по отношение на
образование. Ето мината в Крумовград в един регион, който изобщо нямаше рододобив, никакви такива умения нямаше. Отнени 3 години да обучим персонала, но и там работят 98%, 99% местни хора, така че мисля, че това е бъдещето. Съвместно с общините да правим такива проекти и някакси да окуражим държавата да помага повече. Да, благодаря. Виждам, че има желание за въпрос от публиката. Здравейте, един кратък потребителски въпрос. Не мога да се задържа като журналист и човек, който практикува зимни спортове. Към господин Сярох от BT Development, кажете за цените на картите този сезон на Боровец. Просто не мога да се задържа. Миналата година ги увеличихте, тази година ще запазите ли нивата или ще ги увеличите? Отговорът на този въпрос лежи някъде там от дясно. В края на панела, защото няма нищо по-добре за нас да запазим, да имаме точно такава планируемост, за която си говорихме. Честно да ви кажа, съвсем честно, не знаем. Наистина не знаем, защото особено за ски картите нямаме друга опция, освен ток. И всичко зависи от това дали, това, което Юрий каза, дали ще имаме така наречената предвидимост с сключване на сделки, с планируемост, с някаква горе-долу фиксирана цена. Ако имаме такава цена, то със сигурност няма да правим така, че да се увеличават цените. Но ето факт, миналата година започнахме от цена, зимния сезон, започнахме от цена 80 лева на киловатт-час, на мегаватт-час, извинявам се, и стигнахме до 500. Само в рамките на зимния сезон. А всъщност ние не вдигнахме цената на картите. В смисъл този удар, който беше, го поехме ние. Така че много ми се иска да кажа да, няма да увеличаваме цените, но вчера бях на хотелиерски форум, говорих с колегата от Пампорово, който каза по същия начин. Наистина не се знае буквално до средата на декември каква ще бъде цената, за да може ние да кажем какви ще са. Това, което може да, то не е обещание, което ние се стремим, е да няма поне увеличение веднъж дадени цените, да няма увеличение в средата на сезон. Защото се налагаше. Миналата година се налагаше, не го направихме, тази година се надявам също да не го направим. И ако има увеличението, да е наистина минимално. Аз мога да допълня тук всъщност, че реално отговора зависи някъде от там, защото до края на декември има одобрен бюджет и програма, която всъщност правителството, това, което направи тази година, особено от един момент нататък, даде хедж, нали, фиксация на цената на около 250, нали, в зависимост от планове на каква ценови план потребява енергията, но някъде там осцилира цената на мегаватт час. Знаем, че това продължава до декември. Какво ще става от януари нататък? Не знаем. Мисъл, ние не знаем, ще има ли редовно правителство и така нататък. Не смисъл, наистина, какво ще предприемат съответните ресорни и министри, нали, правителството, парламента, де-факто няма яснота. Така че, може би, ще има подобна компенсационна програма, има големи очаквания за такова нещо, но дали ще остане в този си вид или ще бъде променена, може да се окаже както, примерно, юни месец, в последния възможен ден, в който парламента можеше да гласува измененията в бюджета, тогава бяха гласувани. Тоест, може да се окаже, че до някой си декември, не знаем на кой, ние не знаем какво ще е от януари. Да, така е. Наистина се надяваме да има някаква прогнозируемост. Юрий, изведнъж стана отговорен за цените на картите. Да не те държат отговорен. Не, със сигурност не. Още въпроси от публиката, ако има? Не, аз ще с един друг потребителски въпрос към вас, господин Хамер, ще продължа. През октомври 2019 компании от групата Геострой и Пътстрой 92 подписаха договори с Пътната агенция за лот 1 на Мездра Ботевград. На какъв етап? Дължината на участък е над 19 км. На какъв етап е проектът? Тъй като явно всички се интересуваме. Затова го казах като потребителски въпрос, защото всички се интересуваме от добра инфраструктура. Да, ми работи се. Напредваме доста сериозно. Условно разстоянието от 19 км сме го разделили на 5 участъци. В момента се работи по 3 участъци.
отколкото две, най-вероятно до края на година ще бъдат готова. За съжаление няма да можем да включим трафика там, заради това, че е ново трасе, който е отдалечен от старото трасе. Това, което бих искал така да споменавам, е, че това е един от договорите в строителство, които бяха въведени от предишното правителство 2019 година, който всъщност предвижда плащаме само на края, след изпълнение на обекта, и както го казах преди, всъщност това е голям проблем, защото ние работиме на текущите цени, а всъщност цената, която ще получаваме от АПИ, ще бъде съвсем различна, фиксирана още преди 2019 година. Но въпреки това изпълнява се обекта както трябва и с качество, и надяваме се в сроковете. Благодаря. Въпроси пак от публиката, ако има? Ако не, тъй като времето напредва, ще ви помоля да завършим с някаква оптимистична нотка, защото до сега говорихме за кризи, предизвикателства, цена на електроенергия, инфлация. Какви са ви очакванията за по-дългосрочните? Кога виждате края на всичко това? По няколко думи всеки от участниците в панела. С кого започнем? С вас. Аз мисля, че Ирена, заповядай. Аз съм оптимист. Специално за минния бизнес. Смятам, че бъдещето ни се нарича нови проучвания, нови находища и, разбира се, иновации. Иновации, които да направят бизнеса ни много по-привлекателен и с много по-малко отпечатък върху околната среда, за което ще са необходими хора, умения, компетенции, и съм съгласна, че основното за всички нас е демографския фактор. За да остане цялата ни държава, трябва да има хора, които да живеят в нея. Госпожо Мишева? Ние също сме оптимисти и по тази причина имаме и доста проекти, по които работим вече с хоризонт напред във времето. Проекти, които са свързани с дигитализация, с обучение, с развитие на ресурсите, с които работим. Много иновативни решения предстоят в транспорт и логистиката. Това са нашите очаквания. Така, с погледи към екология и така, ресурси, по-малко използване на ресурси, във връзка и с нови бизнес тенденции също. Просто те променят разбиранията и очакванията за транспорт и логистика. Така че като цяло погледът ни е изключително оптимистичен. Освен това, ние до година като компания в България празнуваме 30 годишен юбилей. Има сериозна история върху която да стъпим. Тази година пък отбелязваме 150 години от въобще създаването на Schenker и въобще концепцията за групажни транспорти и услугите, които предоставяме. Така че гледаме много сериозно напред, надяваме се да получим подкрепата от държавата, за да сбъднем това, което планираме. Аз очаквам един страхотен сезон, зимен. Лично ние, продукта, който предлагаме на европейско и световно ниво, Рива Боровец винаги се съпоставява с 4, дори 5 звездни хотели в Австрия, в Италия, в Франция, в Алпите най-вече. Записванията за момента са доста добри, по-добри от миналата година, които бяха по-добри от 2019 година. Така че за момента се движим в правилната посока, предлагаме един страхотен продукт. Естествено, при нас много е важен фактор сняг, така че ако може да се, нали, така едно... Да се помолите малко за сняг. Иначе, като цяло, оптимисти сме. Не случайно реновирахме хотела до 2019 година, целият чисто нов е хотел, и няма да спираме с инвестициите. Ще разширяваме спа центъра, ще правим мултифункционална спортна площадка с тенис кортове, мини футбол, баскетболни игрища, за да може хората, които идват в курорта, а и в хотела, и не само в хотела, и в курорта, да имат място, където и да спортуват. Така че не сме се отказали. Бъдещето не е розово, но със сигурност не е черно. Оптимист съм и аз съм оптимист. Господин Хамер. Да,
Мисля, че като цяло оптимист, смятам, че има много повече неща, които може да се правят. Без да искам да съм критичен, но смятам, че наистина държавата трябва да се взема в ръцете. Може да се прави много повече от гледна точка на привличане на инвеститори. Смятам, че има работа по публична част, партньорство също. Не е необходимо всичко да дойде от парите в Европа. Смятам, че има тук бизнес, който би могъл да работи заедно с държавата. И надявам се да ставаме все повече модерна държава. Благодаря ви. Господин Катанов, на вас се пада честа да закриете този панел. В унисон с всичко казано, ние също сме оптимисти. Разрастваме се не само в страната, и в региона. Като група също инвестираме в генериращи мощности, соларни, вятър. И всъщност, разбира се, регулацията, новите правила също са важни за нашия сектор. Видяхме, той стана особено важен. Вярваме в демократизацията и децентрализацията на мрежите, на отношенията. И разбира се, с силен екип и решения в информационните технологии, защото без тях сме за никъде. Гледаме към бъдещето, надяваме се по-добро. Благодаря ви. Благодаря на всички участници. За мен беше удоволствие и чест да ви моделирам. За нас. И успех ви пожелавам на всички, а и на всички присъстващи. Благодаря. Благодаря.